До края на този Европарламент остава малко време, буквално седмици, които броим. Той беше белязан от пандемията COVID, войната в Украина, трябваше да взима бързи решения в драматични времена. Видя се обаче нуждата колко трябва да бъдат правени реформи. Имаше и решения, които пряко засягат живота на хората, като например изкуствения интелект. Каква е вашата оценка за този Европарламент и кои бяха силните, кои бяха слабите му страни? Може би най-важното, което видяхме в този мандат, е, че за разлика от многото говорители, които непрекъснато се опитват да кажат, че Европейския съюз се разпада, че не може да взима решение, ние доказахме точно обратното. Европейските институции бяха по-единни и по-силни, отколкото някога са били, изправени пред ни от най-големите предизвикателства в последните години. И пандемията COVID, войната в Украина. Ние доказахме, че можем да взимаме бързи решения, конкретни решения и да отстояваме интереса на европейските граждани и на гражданите в нужда. Така че това е сериозно постижение само по себе си. А от тук нататък това, което Европейският съюз трябва да направи, е да запази начинът, по който живеем, демократичните ни ценности, да ги отстояваме. И това може да стане само ако продължим да имаме качеството на живот, което имаме. Това е една от причините, защо толкова много хора искат да живеят в Европа, да се развиват в Европа. Но това ще може да стане, ако нашата икономика расте, ако нашата икономика е силна и по този начин можем да подпомагаме всеки един друг процес. Затова е важно конкурентоспособността да бъде следващата важна тема на Европейската комисия. Какво обаче парламента не постигна, а трябваше? Това, което за мен е важно, е точно това, което казах. Смятам, че ние сложихме закони, които да поставят високи амбициозни цели, дали в сферата на зелената сделка, дали в сферата на развитието на технологиите, но направихме много малко да подпомогнем нашите бизнеси, да подпомогнем нашата икономика, да създадем правилните екосистеми, където тези технологии да могат да се развиват, за да ни направят по-конкурентно способни в бъдеще. Така че това е, което пропуснахме и това е къде трябва да се акцентира в следващия мандат на комисията. Постигнахте ли вашите цели като евродепутат, лични цели? Какво основно ви мотивираше да работите в този Европарламент? За какво не ви стигна времето и какви предизвикателства ви остават? Аз напълно осъзнавам и се надявам под някаква форма гражданите също да разбират, че Европейския съюз е една сложна машина. А почти винаги се занимава с теми, които не непременно са на дневния ред днес на гражданите. Затова една от моите цели беше да преведем тези решения на по-разбираем и нормален език, така че гражданите да разберат сложността, по която взимаме решения, но защо тези решения са важни. Ролята на Европейския съюз е да опазва правата на нашите граждани. И законодателствата, които приемаме, са именно в тази посока. Другото нещо, което е важно гражданите според мен да разберат, е, че Брюксел е силно политическо място. Място, където се събират интересите на различни държави, на различни политически групи, на различни индустрии много често. За да можеш да прокараш интересите на твоята държава, трябва да си създал една много добра мрежа от контакти, да си създал авторитет, за да можеш да събереш достатъчно съюзници, когато са ти нужни и когато те ти трябват да прокарваш определена политика. И смятам, че това, което успях да постигна в този мандат, е именно да имам такава комуникация с различни колеги, за да можем да налагаме теми и неща важни за българските граждани. И това е до някаква степен трудна, леко суха работа на законодателя, но е изключително важна, може би най-важната, да успяваш да налагаш своето влияние по важни теми за държавата. Вие бяхте докладчик, основен докладчик по закона за изкуствения интелект. Това е първият света закон, който регулира тази нова технология. Какви са основните му характеристики, какви са стандартите, които този закон залага и които са важни според вас?
Всъщност, говорейки за влияние, този закон е именно едно от най-големите постижения на Европейския съюз за този мандат. Това е точно такъв пример, който показва възможността да влияеш. И аз съм благодарна, че заедно с моят екип в последните 2 години работа по този закон успяхме да предложим предложение и да направим така, че да убедим останалите участници в законодателния проект, че тези предложения имат смисъл, че те са важни и да бъдат приети. Важна част от тези предложения именно влияеха за това да подпомогнем европейските стартиращи компании, малки и средни компании, да имат и да бъдат по-добре подпомогнати в внедряването на изкуствения интелект и също така в създаването на нови приложения на тази технология. Според този закон, изкуственият интелект ще е надежден, безопасен, а също така ще зачита основните права на хората и принципите на Европейския съюз. Но какви са гаранциите при прилагането му да не се превърне Европа нещо като Китай, където изкуственият интелект се използва за социална кредитна система? Как виждате прилагането на изкуственият интелект в важни сфери, конкретно с оглед на предстоящите европейски избори? Няколко неща е важно тук да кажем, че този закон всъщност прави така, че да казва какво е забранено да се прави и това, което ние забраняваме да се прави с този закон е именно този тип следене на гражданите, както се случва в Китай, така наречената социална кредитна система. Нека набързо да обясним какво означава това. Това означава, че китайското правителство използва лицево разпознаване, за да разбере дали един гражданин си плаща сметките редовно, например, дали по определени правила, според техните правила, той е надежден гражданин, дали може да получи кредит, дали може да се качи в градския транспорт и така нататък. Ние в Европа това нито го позволяваме, нито искаме някоя държава да се възползва от тези технологии по този начин, така че разбира се, това е забранена практика. И ние вярваме, че няма да има държави в Европа, които дори да си помислят да използват технологията по този начин. Там, където разрешаваме използването на лицево разпознаване, в много крайни случаи, когато правораздавателните органи им се налага да търсят терорист, да открият отвлечено дете. И знаем, че първият 1-2 часа са изключително важни. Така че в много малки конкретни примери правораздавателните органи ще имат достъп до това лицево разпознаване, отново за да гарантират сигурността на европейските граждани. Също така, законът създава ясна правна рамка за определени категории, които ги определяме като високо рискови, за които означава, че когато разработваш тази технология и си една компания, която я разработва, трябва да приложиш повече мерки и стандарти, за да сме сигурни, че тя е надежна, че тя е сигурна, че тя може да обясни защо е достигнала до определено решение. Но също така трябва да кажем на европейските граждани, че ние използваме изкуствения интелект и той е навсякъде около нас в момента. От всяка една апликация, която използваме през социалните мрежи и по начина, по който много от системите в момента работят на институциите. И точно за това имаме нужда от правна рамка, за да има по-голяма надежност и по-голяма сигурност. Разбира се, като всяка една технология, това също е технология, която може да бъде използвана за добри примери и за лоши примери. Добрите примери са може би във всеки един сектор. Например, конкретно нека да говорим за медицината. Може да подпомогне откриването на заболявания по-добре, по-бързо, отколкото традиционните методи. Може да създаде лекарства, които да са по-ефективни. Може да ни помогне да живеем по-дълго и по-пълноценно. Но когато говорим за опасностите, една част от опасностите те могат да са свързани именно с създаването на така наречените deepfake технологии и видеа, които да представят различна реалност. Но ние сме сложили мерки в този закон, така че ако едно видео е създадено с изкуствен интелект, да бъде ясно маркирано. Ако един гражданин контактува онлайн с чат-бот, това е ясно да бъде казано и обозначено, че не е друг човек от другата страна, а е технология с която и машина с която
която комуникира. Така че сложили сме различни мерки, които да подпомогнат и да заздравят нашите демократични процеси, но е важно като общество да знаем, че винаги ще има хора, които ще искат да се възползват по недобър начин от тази технология, особено в сферата на разпространяването на пропаганда, на дезинформация, и там факторите са много. Не е само технологичната част, там е и самото разпространение. Затова смятам, че и медиите, всички институции, ние имаме нашата обществена отговорност за това да обучаваме гражданите, че има разлика дали един анонимен говорител казва нещо или една авторитетна медия го казва и го комуникира. И смятам, че в сферата на образованието, на медийната грамотност има какво още да правим всички заедно като общество. Какви са вашите очаквания от изборите в началото на юни? Ще бъде ли поставен новия парламент пред изпитанието на крайно десните и крайно левите, каквито са прогнозите към нашата дата? И какъв парламент бихте искали да видите? Разбира се, че е лесно да кажа, че бих искала да видя парламент, където има повече хора с сходни идеи, но аз съм в същото време убеден демократ и вярвам, че в Европейския парламент е важно за демократичните процеси да има представители на всички интереси в Европа, така както гражданите са определили. Да, има така тенденция, че често европейските избори дават тласък и по-голям глас на по-крайните партии. Но аз не искам да го разглеждам това като проблем непременно. Нека да го разглеждаме от възможността, която ни дава да дебатираме по истински идеи и предложения. Аз не се страхувам от това да имаме сблъсък на различни идеи, на различни виждания. И смятам, че традиционните партии, излъчвайки силни кандидати, кандидати, които имат визия, ясни послания и така могат да отстояват трудни позиции, когато се налага, могат да спечелят сблъсъкът на тези идеи. Но има едно важно нещо. Смятам, че има едни, с които ние не можем да водим сблъсък на идеи и на политики. И това са хора като Путин. Това са хора, които не зачитат различното мнение и за различно мнение те убиват хора. Както виждаме, се случи с Навални, с Немцов, с Политовская. Юлия Навалная беше тук в Европейския парламент само преди няколко дни и тя определи Путин като главатар на терористична организация и група. Това са хората, от които ние трябва да се пазим на тези избори, с които не можем да водим дебат на идеи. А какво бихте казали на тези, които не искат да гласуват? Има хора изморени от изборите. В България се говори за 2-1. Първо, аз истински разбирам за разочарованието на тези хора от политиката. Но отказването от гласуване трябва за мен да бъде най-крайната форма на протест към политиката. Защото ако ти не отидеш да гласуваш, някой друг ще отиде да гласува. Демократичните ни процеси винаги излъчват кандидати, независимо колко хора са отишли да гласуват. Затова, когато имаш възможността да гласуваш, е по-добре ти да дадеш своя глас, отколкото някой друг да го направи вместо теб. Вярвам, че европейските избори все пак винаги така трябва да насочват мислите ни, че искаме да продължим да имаме една разумна, една отговорна Европа, и вярвам, че всеки един гражданин може да намери правилен представител за тях, който да го представлява в Европейския парламент. Как бихте убеждавали младите да гласуват? Много от тях приемат за даденост постиженията на единна Европа, като пътуване, образование в чужбина. Други са апатични, дори аполитични. Аз на теория винаги смятам, че е доста лесно. Не знам дали на практика, но ако трябва някой мен да ме убеди да гласувам, може би това, което бих очаквала да чуя, е: нека да погледнем какво се случва около нас. Нека да погледнем какво се случва в страните, които не са в Европейския съюз. Нека да погледнем какво се случва в държави като Русия, там където различното мнение просто не може да съществува. Една от причините ние
да живеем в съюз, който да дава най-добро, да бъде най-доброто място за живеене, защото имаме единен пазар, имаме възможност да пътуваме свободно. Така че към младите хора бих им казала това. В момента всичко, което вие оценявате и харесвате, то е благодарение на Европейския съюз. Ако искаме да го запазим, ако искаме да го продължим, е важно да дадете своя глас на европейските избори. Накъде след юни, на два пъти сте носител на наградата на Европейския парламент за евродепутат на годината, част сте от престижните класации на Политико за 28-те най-влиятелни личности в Европа, както и 40-те най-влиятелни евродепутати. Виждате ли се в новия Европарламент или бихте поели в друга посока и каква? Аз мисля, че все още не сме стигнали до този етап. Темата не е на дневен ред. Както виждате, тази сесия гласуваме европейското законодателство за изкуствен интелект. Отнени 2 години да стигнем до този момент. Така че, да, не мисля, че сме стигнали този етап. Благодаря ви. Има един въпрос, на който знам, че няма да отговорите, но аз съм длъжна да го задам. Авторитетното издание Политикус ви спомена като бъдещия български еврокомисар. Вие сте всички свободни медии, но аз се гордея с българските еврокомисари, които сме имали до момента и имаме в момента. Смятам, че те представляват нашата държава по най-добрия начин, така че им желая успех в тяхната работа и аз съм щастлива, че мога да допринасям за работата на България като български представител в Европарламента.